Вие се вижте така. Може да влизаш. Бързо, като няма никой. Малко по-трудно ще са такова, че обаче. И сега с люлям. Не е видяла още. Бързо ти се да слезе. Докато ни е дошъл някой. Чакай да спра. Ще бъде. Мари, се париж. Ще се сми. Ти ли смееш първо? Аз няма да залежа повече. Виж на кого ще ти са. Тук много яко, аз честно се казвам. Ако се пуснеш по парзалката. Не, знаеш, дойде, не стига.